Добра среща на всички вас, които в този момент гледате Песни за душата. И днес, дами и господа, в предаването душите ни ще пеят и ще се забавляват, защото в 30-те минути на днешното издание ще слушаме любими песни от любимият ни жанр. Затова не сменяйте канала, останете пред малкият екран и пейте заедно с изпълнителите, които сме включили в днешният брой на предаването. А ако сърцето ви подсказва, танцувайте. Забавлявайте се. Чувствайте се свойски, както с нас, така и с изпълнителите. А в чия компания ще бъдем днес? Вижте сега. Днес вълшебството в света на музиката ще стане възможно благодарение на ето това чудно биле. Ще навлезем в чудния свят на песента заедно с вокална група Оренда от град Етрополе. След това ще чуем «Помниш ли, любима моя?» пее вокална група Водолей от Симеоновград. Каталина, песен от репертуара на Рангел Мрянов от Перущица. След него очаквайте Стих на времето на младостта, изпълнение на състав Романтика от град Бяла. Вокална група Настроени от село Александрово, община Ловеч, ще чуем с Нощта ни бе заварила в гората и Неразделни. Накрая ще се почувстваме истински галевници на съдбата, защото ще имаме възможност да чуем и Спете, скъпи очи, песен на дамска вокална група Детелини от град Сливница. Първата песен за днес, дами и господа, е със заглавие Чудно биле. Надявам се да се чувствате чудно още в първите минути на днешната ни телевизионна среща. Нека заедно да чуем тази хубава песен. Aquí he dos
като се докоснахме до чудното биле, сега в добро настроение продължаваме напред. Предлагам ви да чуете една песен от репертуара на вокална група Водолей. Следва песен-въпрос или въпрос-песен, както прецените вие сами, дами и господа. Помниш ли, мила моя? Текстът е на Милка Илиева, а музиката и аранжимента на Руси Стайков. Няколко минути ще отделим време за една песен от репертуара на Рангел Мрянов. Галантният господин е от град Перущица, а песента в негово изпълнение е със заглавие Каталина. Да я чуем. Каталина, Каталина, ти остана само спомен. Каталина, Каталина, ще се върнеш ли, кажи? Знам, че някой ден ще дойде и със сълзи на очи. Каталина, Каталина, ще ми кажеш ти прости. Ти ме остави, ти обрече Каталина, Каталина, как сърцето ме боли. Ти ме остави, ти отрече любовта
Виталина. Ще се върнеш ли, кажи? Каталина, Каталина, колко време вече мина. Каталина, Каталина, любовта в мен гори. Знам, че някой ден ще дойде, топли сълзи пак при мен. Каталина, Каталина, ще те чакам нощ и ден. Ти ме остави, ти обрече любовта ни. Каталина, Каталина, ще се върнеш ли, кажи? Ти ме остави, ти отрече любовта. Каталина, Каталина, как сърцето ме боли. Благодаря. Преполовихме днешното предаване, дами и господа. Ето тук, именно на това място и точно сега е моментът за малко затишие, защото стихна времето на младостта. Нека пеем нашите стари песни.
нощта ни бе заварила в гората и неразделни. Това са двете песни, които следва да чуем в следващите няколко минути, дами и господа. Две прекрасни заглавия и прекрасни изпълнения. Затова сега ви оставям в компанията на вокална група Настроение от село Александрово, община Ловеч.
Фолклорът. Нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен. И ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Останаха броени минути от днешното предаване, дами и господа, и точно тях запазихме за една много мила песен – «Спете, скъпи очи» – безупречното изпълнение на дамска вокална група Детелини от Сливница. Оставям ви в компанията на дамите, а от мен Милена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане до следващата седмица! Нищо не смути. Щом до къщичката звери, тая малка песен долети. Нека влезе тихо тя при вас, като най-светъл сън в късен час. Успете ви! Спете, скъпи очи, лека нощ, отдавна спя светя.